И мъжете можем да гримираме, ама по малко по-различен начин. Ето тая кола се превръща в тая. Доста голяма промяна. Колата е Lexus ES200 с Charger. Както се вижда, доста промени е претърпяла. Двойка, 6 цилиндров, само на задно. Боди китове, раздута, джанти, буя. Колата изглежда наистина много добре. Поздрави на собственика, лично аз бих се я карал тази ежедневна кола. Изглежда много добре, наистина направена, има вложени труд, пари, време. Да продължава с проекта момчето. Оставя ми клип, който ми е изпратил как се движи колата. И не забравяй, ако искаш готини кейсчета, тениски, худита, ключодържатели или автокозметика, парфюмчета, кърпи, може да влезеш в сайта на Автоспомен и да си харесаш каквото искаш. До края на месеца купуваш 3, едното е напълно безплатно с код FreeGift.